Хубаво ли е Духът на Господа да е върху нас? Духът на Господа е Йова е върху мене, защото Господ ме е помазал да благовествам на кротките. Пратил ме да превържа сърце съкрушените, да проглася освобождение на пленниците и отваряне затвора на вързаните, да проглася годината на благоволението Господне и денят на въздаянието от нашия Бог, да утеша всички наскърбени, да се погрижа за наскърбените в Сион и християнска църква Сион. Амин. Да им дам венец вместо пепел, миро на радост вместо плач, облекло на хваление вместо унил дух, за да се нарича дървета на правда, градина на Господа, за да се прослави Той. Татко, отново Ти благодарим тази сутрин, за това, че Духът на Господа е върху нас. Той вече изцеляваше тази сутрин. Той вече послужи на сърцата ни. И ние сме благодарни. Благодаря Ти за отехата, която даде на тези, които имат нужда. Благодаря Ти, че продължаваш да даваш на онези, които продължаваме да сме в нужда, защото се нуждаем от Тебе повече от всичко друго. Повече от всичко друго се нуждаем от Тебе и от Твоята свобода. Молим Те, помогни ни да излезем от клетката, за да стигнем до короната. Амен. Както казах преди малко, Господ обърква нашите планове, за да свърши своите планове. И от известно време, знаейки за това, че днес аз ще говоря, се моля за това какво Бог да ми даде. И много често се случва така, че заедно с думите, които имам да кажа, Бог ми дава понякога и какви песни, каква част от хвалението искам да включа. Този път не беше така. Единственото, което знаех е, че искам тази песен да бъде за дарението. Тази песен да бъде онзи преход между поклонението ни с думи, към поклонението ни с финанси и към поклонението ни с слушане и почитане на Словото. Който когато иска, може да отиде и да сложи своето дарение в подножието на кръста. Там вече оставихме всичките си болести, всичките неща, които ни тежаха, за да можем сега да се насладим на Словото. Колко от вас вече се чувстват по-свободни, отколкото в началото на службата? Слава на Бога! Но Господ направи нещо още по-различно по време на хвалението. Благодаря, предполагам, че Поля е избирала и се е молила за песните. Благодаря за една специална песен, която лично на мен ми припомни за това, че Бог може да изважда от клетката. Песента Бог направи път, ние я пеем сравнително често. Или поне вкъщи я слушаме често, защото си имаме на слайдове, така както преди малко. За да можем да слушаме и да пеем. Но за мен тя има едно много лично и специално значение. През 1994 година аз излязох от страната, за да отида и да служа в Словакия. Имаше много работа, имаше много неща, беше изключително товарено всеки ден. Трябваше да формираме на национално ниво библейските училища в България. И бях изключително заета. В продължение на няколко месеца. И когато тръгнах да се прибирам, това е далечната вече зима на 95-та, така наречената Виденова зима. Ако си спомнете за периода, в който отворя, някои са били много малки, някои като Ванеска изобщо, са били далеч от раждане. Спомнете ли си правителството на Жан Виденов? Нали? Някои се го спомнят с житната криза, нали? Аз се го спомням обаче с гонението към църквите. И за съжаление аз заминах в деня на изборите. И не знаех, понеже нямах кабелна, нямах никакъв телефон, никакъв достъп. Това е за по-младите, да кажа, преди ерата на клетъчните телефони. Много отдавна, преди да сте се родили. И, защото 94-та, има ли някой роден 94-та тук в залата? Не, нали? И в това време нямаше клетъчни телефони, нямаше начин да знаем, или поне за мен аз да разбера какво се е случило и кой е спечелил изборите. Не,
знаех изобщо, че Видов е свечено, разбирате. И че тук господата, преблъдисани червени, са, защото те са, само се смениха социалисти, нали, да се наричат така. И се оказа, че те са започнали гонение към църквите. Обаче, аз не знам и въобще не очаквам такова нещо. Стига ки на Русе с два огромни куфара, с пет предмета от по 10 учебника, с още един куфар с видеокасети, това е времето, в което правихме видеокасети записи. Някои от Хляб или Пъп са гледали това обучение, където аз съм много слабичка и не можаха да ме разпознаят, че съм аз на видеокасетите. И пристигам аз с тези куфари, съответно на Русе е масова проверка, това е времето, в което всички крият в седалките в купетата цигари, изнасят ембарго, Югославия, така нататък. На отиване, между другото, един искаше да ми вземе паспорта, обвинима, че съм терористка, говореше за Ясер Арафат, т.н. Без малко, това е войната в Югославия, без малко да ме свали в нищото в едно поле в Югославия, защото там влака Мишче Международен върви като пътнически, спира на всяко селце, на всяка керамитка. И на връщане вече, стигайки в Русе, полицията идва, гранично отваря всичко и вижда видеокасети. И познайте, някой имам касетки на Георги Бакалов, който беше особено така техен почитател. Касети са заглавия Шалом, това е моята деноминация, църквата, която съм. Имаше на словашки една аудиокасета, той е Бог на Израел, нали, он е Бог Израилов, познайте, нали, веднага ни свалиха, заедно с другото момиче българка, свалиха ни от злака, като заплаха, еврейски шпиони и ни затвориха в една клетка в нагарата в Русе. Не знам някой бил ли е арестуван от вас, някога случвало ли му се, не дигайте ръка, няма да се излагаме, обаче искам така не е приятно, особено когато си невинен, да те обвинят. И ни затвориха в една клетка и като по филмите имаш право на едно обаждане. И аз казвам на следното, виж кога ще съм първа, звъник на пастор Жоро. Той трябва да знае какво се случва, нали? А това е вече почти 12 през нощта, в тъмното, студено, февруари, студ, абсолютно вънка. И ние сме с, аз бях с една дъква пола, затвориха ни в арматурно желязо, истинска клетка, като малко така по-некрасива, като тази, която аз съм сложила на клетка. Имахме точно така една мижава кружка над нас. Лошото обаче, че към 3-4 сутринта хората почнаха да идват да си купуват билети. И ние две момичета, затворени в клетката, хората минават покрай нас, за да стигнат до касите. Някои баби решиха, че ние сме проститутки. Имаше една, която ден ни заплю. И ви е срам, така, нали? Други смятаха, че са ни свалили от влака, защото сме такива преносители, нарушители на ембаргото и с цигари неща, защото всичките ни куфари раз... И в това време успяхме да събуди пастор Жоро и се оказа, че пътят до Русе е затворен заради зеленяване. Просто е абсолютно затворен пътят, той не може да дойде, за да декларира кои сме да ни освободи. Обади се на един пастор Вениамин Пев, който миле са появи с ние зелените паспорти, си ги спомняте. И той полицай вика, ти като какъв се явяваш, нали, тук сега? Той към аз съм пастор, искам да докажа, че тези момичета са невинни. И той му каза, като какъв? Той каза, ето, Вениамин Пев съм, заповядай да му каза си паспорт. Той каза, това въобще не върши работа. Всеки може да му тук с паспорт и да каже, че ти са такива или онакива. И съответно го изпрати да си ходи и ние си останахме в клетката. И цяла нощ да проверят, че наистина не лъжим. Гранични полицаи, заедно с всички там охранители, стреложници, събраха се, за да пуснаха на всички възможни телевизори, видеокасети, за да гледат. Гледаха секти, култове, гледаха сотериология, изгледаха всичко, за да видят, че наистина съм аз. Казват, не е възможно за два месеца нещо, ти да си направя всички тия неща, няма как ти да си вътре в скрити послания. И изгледаха видеокасетите хората, колкото можаха, евангелизираха за цяла нощ. Гледаха. И защо казвам, че тази песен е много специална? Защото като сега да минават хората, ние решихме, че вече ни е толкова срам, невинни, а пък да ни обвиняват, нали, в нещо, което не сме направили, че тях да си говорим с нея със светлито на английски. Викам, сега ще направим, че не сме от тук. Нали, не съм от тук, си съм за малко. И си говорим с нея на английски. Обаче, директор за Европа на библейските училища, сутрин, като ни взимаше от апартамента, в който живеехме, за да ни кара до офиса, си пускаше една аудиокасета, в която по погрешка някакси тази песен му бяха записали Бог на прави път три пъти. И ние за 25 минути три пъти на отиване слушахме Бог на прави път. Аз не я бях чувала на български, а научих на английски.
И в момента, в който вече останахме в клетката, взеха ни багажите, куфарите, нали, международни паспорти, зелените паспорти, всичко. И тази песен започна да звучи в ума ми. Че Бог направи път там, където няма път. Че Той е този, който извежда от всяка ситуация. И към 8 сутринта, съкръщавам на цялото преживяване, унизително празнощта, към 8 сутринта пристига един полицай и казва: е, сега ще разберем, след малко отварят дирекция по вероисповеданията, всичко ще се проръчи сега, всичко ще се види. И ще ви разберем кои сте вие и какви сте. И към 8:30 пристигат с един лист от факс. Младите сигурно и това не знаят какво е, но такова лище, което съпраща информацията от един телефон към друг телефон и се изпринтва и се показва. И като пристига той с лището, гледа в другата ръка, носи паспортите, ма един такъв гузен, вика: извинявайте, те наистина от министерството ни изпратиха, отказвали формата, наистина ни изпратиха един факс и вашето име наистина фигурира в управителния съвет на националното ръководство, наистина сте такива, които казвате, че сте. И отвори вратата, това беше първото излизане до туалетна, към 8:30 сутринта, и каза: много се извинявам, ето и паспортите, приятен път. И едно ми, поне купете билетите до Левски, ние трябва някак си се приберем до Лъвча. Ми съжаляваме, нямаме бюджет. Да се наложи и пак да звъним на Вини Мепеев, че да дойде да ни прибере, да ни купи билети и да може да се приберем обратно. Мисълта ми е, че знам какво е да си в клетка. И знам колко е унизително да си в клетка. Знам колко е гадно да си затворен. И това, което се опитваме тук със знаци с Джоан да се разберем кой слайд трябва да пусне, е за неделя за свободата. Защо решихме, че това е добра картина, която да представим за днешното международно събитие в Европейския съюз, за неделята на свободата. Защото много хора днес, които са жертва на трафик или на каквато идея липса на свобода, се намират в такава клетка. Намират се и отвън изглеждат много красиво. Изглеждат много ярко, много шарено, но реално са в клетка. И аз и ти сме призвани да ги пуснем на свобода. И аз и ти сме призвани да излезем от клетката. Защото е възможно и ние самите да сме в нечия или в собствената си клетка. Да сме в нещо, което ни ограничава и ограбва свободата ни. Ние пяхме и даже танцувахме преди малко, че там, където е Божия дух, там е свобода. Обаче има хора в света, които не знаят това. Има хора в нашия град, които не знаят това. Има хора в твоя квартал, които не знаят това. Има хора в твоя вход и в твоя блок, които не знаят това. И ако си казваш, мен какво ме интересува? Защо днес, вместо да слушаме Божието Слово, трябва да слушаме тия неща? Това не е ли нещо, което не е за църквите? Не правителствените организации да се занимават с това. Толкова пари взимат от Европейския съюз, за да се справят с това. Факт е, че не са успяли. Факт е, че от България денонощно излизат бели рубини, деца, младежи, мъже, не само жени. И ако Божия дух не дойде за да освободи някого, няма как да стане. Много често тези хора са между нас и ние не ги виждаме. С Стилян сме си говорили, защото той като пътува от Джулиница, ги виждам. И в автобуса познава и сводници, и аз познавам. И може би някой от вас знаете или имат съмнение за и там на Стоялата къща в Добре дяло или за еди къде си там, то много набързо направи пари. С нещо ни чисто се занимава. Но си казваме, някой трябва да се погрижи. И аз вярвам, че ние сме тези. Аз съм този някой. Ти си този някой. И знаете ли защо? Защото Бог е загрижен. В противен случай нямаше да ни остави толкова много стихове и толкова много библейски истории. От това, ако знаеш да вършиш добро, а не го вършиш грях ти е, да отидеш и да кажеш на някого, да го погледнеш в очите и да му кажеш, това, което правиш, да търгуваш с плът, не е в Божия план. И един ден ще гориш в ада. Някой път трябва да сме толкова радикални. Знам, че не е лесно. 2012-та, за тези, които си спомнят, след като се наложи да ходя до
Холандия до Белгия заради едно от мечтата ни от топъл бен, за да го върнем. Знаете ли колко много хора и от британското посолство трябва ти охрана, пази децата си. Сега, след като знаят, особено след като се оказа, че инспекторката не е лично ми звъни, ами майката на момичето ми каза, утре си на разпит от еди колко си часа. И казаха, трябва да сложиш охрана на децата си. Аз казах, моля, ако Господ ни ги опази, няма как да ги опази. Ние сме тръгнали по този път и няма как аз да с някой да пази Рут Мария, Йоан и Виктор, като ходят на училище. Единството, което направихме, предупредихме, защото Рут Мария беше най-малка, да не я пускат, ако някой дойде да я вземат от училище, да изчакват някой от нас да дойде. Защото това беше единството, което можехме да направим. Понеже имаше и дете в същото училище от родата на тези хора, които бяха продали дъщеря си. Има ли някой, за когото на пръв поглед е така, изведнъж се сещате от Библията, че беше продаден от родините си? Значи трафик има в Библията. А още и в Бития, представете ли се? Още и в Бития имаше и случка с трафик на хора. Собственото ти семейство да те продаде. Ако някой не го е чел, да си прочете в Битие 37 глава. Йосиф беше продаден в Египет от братята си. На всичкото отгоре, преди да го продадат, той беше подиграван. Нали така? Спомняте, той разказваше, как се нарича това със съвременен термин? Емоционален тормоз. Имаме закон срещу домашното насилие. Ако помислите в съвременните варианти на тези неща, как изразяваме и с какви термини използваме, има го в Библията. И Бог не е съгласен с това. И ние не трябва да се съгласяваме с това. Той беше, имаше върху него сексуално посегателство. Скимна и на една богаташка, че виждаш ли го най това слугинче, е много красиво и си го искам. Колко пъти се случва това? За колко изнасилвания чувате? Познавате ли хора, които са жертва на това? И как се чувствате? Отвратително, точно така. Аз и ти сме призвани да им помогнем. Аз знам аз как се чувствах, след като аз бях изнасилена на 18 на гарата в Левски. И повярвайте ми, близо седмица и нещо кървях от вътрешни разкъсвания. Но докато Господ ни изцели сърцето ми, то кървеше много по-дълго. Емоционалното посегателство върху това, което си пазил и годеникът ми, с който имахме дата за сватба, не беше докоснал. Някой просто от някъде дойде и реши, че има нужда физиологична и аз трябва да я задоволявам. И на всичкото отгоре. Аз вече бях секретарка на Евангелска църква. Ако си мислите, че това се случва преди някой да повярва в Христос и че такива неща не се случват, повярвайте ми, лъжете се. И дявола ни заблуждава. За това, че веднъж като приема Христос, всичко ще ни бъде наред. Цветя и рози. Не казвам, че ще ви се случи. Казвам, че е възможно и че не бива да пренебрегваме тази възможност. И когато се молим да покриваме децата си с кръвта на Исус и Той да ги пази днес. Защото истината е, че ние не можем да ги опазим. Господ със Святия си Дух може. И Той е този, който възстановява и Той дава утехата. Спомняте ли се за един съпруг, който от страх даде жена си на друг мъж? Точно така, Авраам. Знаете ли, в Амстердам имаше един, който ми идеше да го удушава. Случвало ли се някой път да се кажете, ако има как да се взема отпуск от християнството за 10 минути, после пак да се върна при Господа. Само да му скърша врата и после пак ще съм християнка. И пак да идя в небето. Този, използвам тая дума и ми простете, ако някой се обижда, но този мръсник стоеше в кафенето от среща срещу нейната витрина, и си чертаеше чертички, аз не вярвам, как аз стоям в кафето, като ви готова. Българин. И тя българка, не си мислете, че са роми. В Амстердам няма роки, няма туркини. Те са в околните сърца. В Амстердам на улите са прекрасни момичета. Едното беше трета година френска филология. Студентка, за да си плаща, защото майка и баща ти са бедни. Софиянка, столичанка, не от Казичене, от самата столица. Просто момичето беше отвлечено и там. Да, този съпруг
седеше и отбелязваше чертички, за да е сигурна, че тя няма да го излъжи после, с колко мъже е била. Съпруга ти. Имаше едно друго момиче, което ми разказа, че когато мъжът отишъл, за да търси работа, и казал, намерил съм ти страхотна работа и детето, даже и майка ти ще вземе. Майка и на инвалидна количка. Нали знаете, че тези неща винаги вървят с нещо, което да те вържи и да те дърпа надолу. Вижте колко са свободни тези балони, нали? И на където и, където и да го духне вятър или сега купусим климатика, всичките ще се разлетят. Той не ще да тръгне. И този не иска. И този, знаете ли защо? Защото са вързани за една клетка. И има тежест. Точно така. Има нещо, което ги дърпа надолу. Тези балони са създадени да летят свободно. Пълни с хелиев газ, за да могат да летят свободно. Но не могат, защото нещо ги дърпа надолу. И ги приземява непрекъснато. И когато е вързан в клетката, взимайки майка и така, че да не може да се тръгне, се оказва, че той е намерил работно място. Единствената свободно регистрирана професия в Амстердам е на проститутка. Другата лъжа, която каза, елай, ще си упражняваш свободна професия, типичната лъжа, за да дойде някой да отиде. А тук свободна професия са адвокати, социални работници, тук нашето законодателство е различно. И когато вече е вързал, се оказва и тя казва, аз излизам сутрин в 7:30 от вкъщи. Заставам тук на витрината, след като сме заведени детето на детска градина, до 5 часа съм на работа, той стои, има чака и след това да взима обратно с колата, връща го при мама и, тя ме пита как беше днес на работа и аз казвам, добре, надницата ми днеска е колко си и се моля да не ме попита какво работя. Викам, от кога сте така? Втора година вече съм тук и според мен, вика, тук и ще се умра. Имаше едно момиче, което се опитваше да преговаря с българи. Тя беше българка и те бяха българи, ползващи услугата. Бяха повече. И тя им показа табелата. Аз първоначално, като минавахме по кривитрините, не разбирах, защото те са нали, на холандски, не знаят думата за брой, за число. И гледам и ни цифри, си мисля, че това е работно време. И се оказа, че тя работи само с 8 човека наведнъж. Не знам колко дупки мога да ползват. До 8 човека наведнъж. А пък те бяха повече, исках да влезат наведнъж всички. И това е очевидното, знаете ли? Но някъде тук, в някой квартал, някъде на някой с апартамент съседен, може би чуваме звуци, може би чуваме неща и си казваме много са шумни, какво ли правят. Не е нужно да ги виждаме на витрината, за да знаем, че нещо се случва. Нещата, които аз ви говоря, са толкова крещящи, защото не се сблъскаме с тях често. Обаче до съседната витрина си живеят хора, имаше детска градина на същата улица, понеже това е нормална професия, регистрирана там. Затова се молим и подписваме петиции да не се легализира проституцията в България. Но много от тях са там, заради семействата си. Случвало ли ви се да чувате проповед или вие да си казвате, ами ако си беше мълчал Йосиф, нямаше да му се случи. Аз съм слушала проповеди, в които хората са казвали, ми той изпревари времето, много избърза. Разказа си сънищата по-рано, не дочака Божието време и за това му се случи. Възгордя се, наду се, искаше майка и баща му там, луната, слънцето да му се покланя. А нямаме ли същото отношение към? Ами, като е изтрада да е такава, да се оправя сега. Същото отношение. Духът за тези думи е същия. Аз не бях направила нищо. Аз стоях и чаках да си сменя влага. Нищо не бях направила. По това време даже ходихме с униформи на училище.
Нито бях привлекателна по някакъв начин, по нищо не казвах ела кучо изяжда. Миналия месец, когато имахме тук специалното парти с кръстиване, пижамането парти, си говорихме много дълго с момичетата от топа обяда. И знаете ли, едно от дечицата на 9 годинки ми разказва, че два пъти една и съща кола в Дебелец, тука на 3 км, спира до него и му казва: тати каза да те вземем да те закараме по-бързото вкъщи. И тя каза: няма тати, почина, като бях на 3. Къде иска този чичко да ме захара с колата? С какво е виновна тя, ако се били дръпна и замени? Ако за Йосиф сме казвали, той се възгорня. С какво това момиченце се възгорня? Какво тя е виновна? Че някой иска нещо някъде да печели на нея гръб. Трябва му още една мраморна облицовка на къщата. За Авраам, ако сме осъждали, сме си казвали, ама все пак той път Божий човек, оплаши се, економически причини, нали там, трябваше някак си да издържат в Египет, да живеят някак си. И реално пък и не лъжеш. Тя пък му беше наистина сестра. Падаше му се така и той, нали? Но не винаги. И не можем да си позволяваме да съдим по външното. Не можем да си позволяваме и да си казваме: о, виж го този, виж как се държи. Или дори между нас, тук като дойде някой на църква: е, как се е стъкнал днеска, гледай го вече от няколко пъти, много добре се облича, сигурно са му повишили заплатата. Не действаме ли по презумпция толкова много пъти? Нашия комшия Милия, наистина казвам Милия, защото от март не се справя ремонт. Сменя, догърми облицовки, прави неща. И понеже е богат, няколко пъти так сметвам шофьора, като ме карат. И му казват фамилията. Нещо е направил той. Ми направи човека, каза духа ми. Искам да сменя дограмата най-после. Последна къща на картала, ела да виж как духа вятър отвънка. И той каза: искам да не плащам толкова много ток. Даже каза сумата на колко плаща ток. И иска човека да си смени системата, да не е на климатици. И какво от това? Но ние сме някак си бързаме да кажем: о, щом това, нещо има нечисто там. Нещо гнило в Дания, нали? Нещо не е наред. Или се заблуждаваме и си казваме: тя ако не беше тръгнала, нали, добрите другари развалят добрите нрави, лошите другари не развалят добрите нрави, ако беше в добра компания, влюбила се. Най-честият начин, по който да измъкнат някого, е като му покажат колко много го обичат. Представете си едно бедно момиче, бедно емоционално, бедно физически, от някое село и някой се появява изведнъж белия принц и започва да ти представя едни розови облаци. И как ще се веде в чужбина, и как там всичко е лесно, и как всичко е много хубаво, и колко много добър ще ти е живота. И ти си мислиш, да почват да води по ресторанти, купуват и нови дрехи. Инспекторката, няма да й казвам името, че може да ми се наложи на някой друг момиче, като ме извика на разпит: ми какво ти пукама? Аз съм там, за да изискам те да върнат момичето. Ходила съм, кмета на Амстердам каза каквото трябваше да направи, попълваме всички документи цяла седмица. И нашия инспектор, гай тук в Репелото, долу, ми каза: какво да бъркама? Майка я продава, купи ли се, я виж как се обляга. Купува ти дрехи, храните, какво да бърка, защо ти пука на тебе? Ми да, защото тук живеше на бараките, нямаше такива дрехи. И сега изглежда, че е добре. И някой ти обещава да дигат ти сватба, нали? Повечето от тях правят голямата сватба, викат музиката, спал с теб и след три дена, тя вече беше напуснала страната. Докато разберем какво става. Единият и брат не беше разбрал. Искам да ви пусна нещо. Когато се подготвихме за този ден, жена от нашата фондация освободи. Знаете, фондацията отвора на врата, докато бяха Ники Шели, след като сменихме и аз останах в управителния съвет, но има други хора, които заедно с нас работят. Сменихме името и се казва вече фондация Освободи. Се обърнахме към Ивайло Захариев, не знам колко това знае, че той е изключително посветен християнин, да ни помогне да заснемем видеоклип. Той каза: аз вече съм правил такъв, 2008, така че ще видите младичък, доста различен.
Но искам да изгледате това кратко филмче и с това ще продължим. Виждате се така, прибрахме светлините от шторите.
целия свят на един човек. Това, с което завършва филма на Ивайло Захариев. Аз и ти можем да променим целия свят на един човек. И е много символично, защото, повярвайте ми, повечето от нас, като видят някой, че е красив, независимо от живота, ще казва като кукличка. Нали? Но толкова често тази кукличка попада в неправилните ръце. И искам да ви кажа, че много често ние като църква носим отговорност за това, че допускаме такива неща да се случат. Ако трябва честно да си сложим ръка на сърцето, колко често повечето от нас се сещат да се молят за жертви на трафик, за децата на България или на нашата църква, за младежите. Ако сме честни, ще си признаем, че много пъти, това ще се още не сме си купили въглища, това, че се чудиме как да си оправиме това или онова, минава на преден план. Не казвам, че това е за всеки. Не казвам, че ей сега отутре всички ще се втурне по магистралите. Не казвам това. Но казвам, че сме призвани да носим свобода. Може човек като тебе да не страда и да не е жертва на трафик. Може комшиката ти да няма нищо общо с това. И въпреки това да не е свободна. Имаше една друга кукличка, за която ми разказа словото. Истинска красива кукла. Само, че много рано някои от нея родителите. Аман реши, че просто ще затри родителите. Да, някой каза Естир, ама преди да стане Естир, тя беше Адаса. Тя беше Адаса, красиво малко момиче, което живееше с чичо си. Знаете ли с колко много деца работим и в Търново, и в Дебелец, и в Стравица, които живеят с някого? Това 9-годишно момиченце, за което ви разказах, живее с една жена, която няма никаква роднинска връзка с нея. Никаква. И въпреки това, я прие от началото на това лято и я гледа като собствена внучка, заедно с другите 6 внучета, които има. Защото майка ѝ, биологичната ѝ майка, докато работи една специална професия в Германия, се среща с биологичния баща на 2 от децата и тя я моли, докато живее с сина ѝ, да отиде да изиска от джулюница да преведат това момиче и сега тя я гледа. Няма никаква роднинска връзка с нея. Но не може да изостави едно дете. И са бедни, и в повечето случаи чакат дали този месец ще можем да заделим по топъл обяд, че съберем ли достатъчно дарения, за да им дадем храна или не. Ще им помогнем ли по някакъв начин. И повярвайте ми, някой път, когато дойдат тук, няма да разпознаете и няма как да разберете, че това е някой от тези деца. Защото винаги е изкъпано, винаги е измито. А знаете ли къде живеят? В един стар обор. В старите горе, в старите къщи, няма течаща вода, има ток, слава Богу, вече. За да си стоплят вода, да се изкъпят, едната от големите ходи, имам снимка, да е с телефона си, имам снимка, даже не е и с брат, защото не може, с един трион реши дърва от гората, се запалят, стоплят и скъпят по-малките. И това е днес, сега. И ние идваме тук и някой път каме, кои са шумни тук, седат, кой се хвана знамената, кой какво, минават отвън, тя пречат и Николинка я няма, обаче тази седмица едни нея комшики я питали, как му се събира с тия хора? Даже някой от тях ги каниш у вас на гости, става дума за хората от хляб и риба. Как му се сядаш на тази туалетна? Никъде са гнус от тия хора. Мине ни ние гнус. И слава Богу, искаме да достигнем повече и повече и повече. И дай Боже всеки ден да достигаме. Защото всяко едно от тях е като Адаса. Царя премина през някакъв катаклизъм и реши, че си иска нова царица. Няма въобще да влизам в подробности за това. Обаче в един момент тя просто беше хваната точно както героя на Ивайло Захариев. И измъкнаха от дома на чичо и я запратиха някъде, където я подготвят за сексуално посегателство. Някой път се шегуваме, че това е първият конкурс за красота. Журито застава, царя с неговите придворни и те така ходят отпред.
да ги огледат като коне, нали, зъбите как са, какво става ли да легне тая нощ или не. И после на сутринта решава как е било нощеска, за да стане, ще стане ли тя или няма да стане. Ако ще стане в единия харем, ако няма, айде в другия. А вътре в душата им какво става? Затворени в клетка. Точно затворени в клетка. Като птички, които нямат как да излязат. Нашите клетки днес сме ги оставили отворени. Някои сме ги превърнали на свещици, защото вярваме, че днес е ден на свобода. Не защото някой е решил, че 18 октомври е международния ден за свобода на жертвите на трафика, а защото в момента, в който осъзна коя е и имаше подкрепяща среда, нещо много важно, Чичо и слугините, Бог даде благоволение и те й напомняха коя е. Непрекъснато и казваха, че е дете на царя. И да, тя беше избрана да стане царица. Тя извърва пътя от клетката до короната. А останалите няколко хиляди, които бяха захвърлени в харема. Тя е вдъхновение за мен. Отвън имаха огромен плакат. Кръстили сме си дневния център в съседната зала, Адаса. Защото вярваме, че Бог ни е призовал като църква да ги изваждаме от клетките, за да им сложим короната на царя на царете. Но помислете си, лесно ли беше? Ами ако нямаше Чичо, който да застане до нея и да каже, не, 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 ти няма да загинеш така. Ти си родена за време като това. Ти не си коя да е. Днес ти можеш да бъдеш Мардохей за някой. Днес ти можеш да отидеш и да кажеш на някого, Бог толкова много те обича. Днес ти можеш да бъдеш подкрепяща среда за някой. Без значение на какво е жертва. На бедност, на страх, на болест. И знаете ли, не е задължително да виждаме клетката около човека. Да, някой път Бог ни дава разпознаване. Да, някой път е толкова очевидно, че си личи, просто няма как да го сбъркаш. Но ако излезем за малко от темата на трафика, колко от нас сме вързани в различни неща и колко от нас си позволяваме да продължаваме да живеем така и да слагаме маската на това, че сме свободни. Благодаря ви толкова много и благодаря, че почти всички с единици бяха тези, които не се хванаха на хорото преди малко. И аз вярвам, че от днес нататък ще се хванем на едно друго хоро. И ще се зловим за работа, за да може този град да види, че има някой, има един с главно е, който е загрижен за тях. И че даже и да ни изглежда като че те имат окови, те могат да паднат тежестите от краката им, от ръцете им. Не случайно преди малко, когато започнах на хорото, аз помолих мама Тони да води. Мама, би ли дошла за малко? Колко от вас могат искрено, не сега заради това, че е моя свекърва и майка на пастора ни, могат да кажат, че тя е вдъхновение? Нали? Невероятно е. Така като ни гледате, се разбираме много добре, нали? Пък и те ни гледате, ние ще го кажем, пак е така. И двете водихме хорото и подскачахме, нали? Въпреки някои от нас двете имат повече килограми. Нали? Забелязахте ли обаче нещо в нас да има, което да е различно, което да ни пречи от това да се хваним и да танцуваме пред Господа? Моля? Не. Биде се вдигнала крачо. И двете носим тежести от пясък с половин килограм. Можеше да се тръгнем днес с тях и никой от вас да не разбере. И да сме си сложили маската и да си пее нещо, докато на Господа е върху нас и никой да не разбере. Благодаря. Айде, хайде днес. Не искам никой днес да се тръгне с онова, което си е донесъл. Защото днес е ден на свобода. Можеш да се напълваш със свои сили колкото си искаш. Можеш да правиш каквото си искаш. Ако не позволиш на духът на Господа да дойде върху тебе и той да е този, който да превърже съкрушеното ти сърце,
Той да е този, който да те освободи. И повече да не се върнеш и да си я вземеш. Аз, за съжаление, ще трябва утре пак да сложа вирчките, защото първо съм решила да влезе във форма. Но душевната тежест, духовната тежест, не я взимай никога. Не знам дали се белязах. Постоянно послагам попълнение там пред кръста. След като момичетата направиха танца за оковите, оставихме една от веригите там. Там има спринцовка, има лъжици, има белезници, защото Христос е този, който ни освобождава. Имаме едно само разби, защото Господ освобождава от алкохола. Защото когато дойдеш и сложиш пред кръста онова, което те връзва, онова, което те държи вързан, тогава има истинска свобода. Тогава можеш да застанеш и да кажеш, духът на Господа е върху мене. И знаеш ли, можеш да се преструваш, можеш даже да имитираш свобода. Можеш да ходиш на курсове такива за самовнушения, можеш да се напъваш да изповядваш стихове и можеш само да изимитираш, но пак няма да си напълно свободен. Някой може ли да ни каже, вижда ли се добре, какво е това? Балон, благодаря. Балон ли обаче? Ванеска, я погледни, балон ли е това? Какво е? Балон ли? Вижда ли се, какво е това? Играчка? Хора, балон е, ама нарисуван. Хартийка е всъщност. Не е истинския балон. Истинския е закачен. Ето го истинския. Ето това вече, ако ви го покажа и ви питам това какво е, това наистина е балон. Ама балон ли е? Я го пипни. Балон ли е? Ама точно така, но не е изпълнен. Още не е надут. Но ако някой не дойде от християнска църква Сион, или някой от християнска църква Сион отиде и да му каже, човеко, ти си създаден с цел, ти си направен да бъдеш свободен, ти си направен за да летиш и имаш нужда някой да ти вдъхне живот, знам се разбере сега, имаш нужда някой да дойде и да те напомпи, някой да дойде и да те изпълни, имаш нужда някой да дойде и да те направи онова, за което си създаден, тогава вече, пивнико, сега вече е балон, нали? Ама пак не е. Балон, който мога, не е вързан. Нали? Но и да го пусна, това, което отвътре ще излезе. Ако обаче хвана един от тези, които са създадени не вътре за зала, ами да излезем след малко и да ги пуснем и направя нещо още по-силно. Ако тогава взема един маркер или послание, и му кажа, ти наистина си създаден да бъдеш свободен. Живей свободно. И го пусна. Сега вече е балон, нали? Сега вече можеш да кажеш, ето той изпълнява целта си. Защото има цел, има послание. И може да достигне до някъде и да занесе това послание. Ако някой намери и хване този балон, ще може да прочете какво си иска да му кажеш. Само, че ние ще направим нещо още по-силно. Ще пуснем само няколко от тези балони след малко от покрива. Останалите ще ги вземете. И днес ще отидете при съседка, при приятелка, при някого, а не са заправени. И ще го пуснете заедно. Заедно с една от тези брошури, за да им споделите посланието. Няма просто да го напишем на балона и да се надяваме, че някой някъде ще го намери. А целенасочено ще отидем и ще му занесем и ще му кажем, че може да бъде свободен. Отзад има телефони, включително и моя личния, и на още няколко служения, уебсайтове и неща, специално за жертви направи. Днес ти можеш да си помпата на балона. Този газ, който е вътре, прави нещо специално. Когато
по някаква причина се спука това болно, няма да пробваме сега, дето Радо се шегуваше в началото, един да погръне, ще бъде много интересно, колега. Защото какво прави хелият, газ хелият, знаете? Променя гласа ти изведнъж от баба Меца, почва да смачишката на този Тася Драгов, нали? Човек е глас. Днес Бог може да промени гласа ти. Днес ти можеш да извикаш за нея, които нямат глас. Днес ти можеш да извадиш няколко като главния изодан. Ма нещото днес е неделя на свободата, 18 октомври. Ами и на 19 и на 20. Може да излезеш да играеш шах на 20 в парка. Можеш да отидеш и да кажеш на някого, че Исус Христос е Господ. На 21, на 22, на 23, да изборяваме по 30 и 31 дена в месеца. 365 дни, че по няколко пъти на ден. И знам, че сме ангажирани, така е. Знам, че аз даже спрях вече да казвам, моля ви някой, ако иска да дойде в Неберец. Знам, че ако миналата седмица някой беше дошъл със смерт, щеше да преживее нещо невероятно, да види как Бог освобождава едно момче и го докосва с любовта си. Само защото толкова години в училище никой всеки му беше казал, че не може да помни. И в продължение на 35 минути ние учихме стиха на Исус. И той не може да го повтори, не може да го каже, не може да го каже. Докато не го погледнат в очите и му казах, ти си умен и ти можеш. И го повторих, му казах, ти си умен и ти можеш. И на третия път пътичката му почна да трепери. И аз започна да говоря живот в него и той се разплакал, а не иска, нали? И хлипа в мене. И като дойде в неделя, чича и сякаш никога не ме е виждал. И подари ни за рождение на църквата бедно момченце, което се моли майка му да се прибере там от една друга държава, дето върши едни други работи. Лилов Карамфил, защото сме в Лилова зала и имаме рожден ден и обичаме Лилова като църква. Защо? Защото 4 дена преди това някой му каза, че е умен и че може да помни. И повярвайте ми, той научи стиха. И знаете ли какъв е стиха? Днеска ще пробвам да го кажа, ако минал седмица, не сега това. Виделина. Светна на праведни. И весели. И весели на занези. На тези, които имат прави сърца. Псалом. 37 глава и 11 стих. Амин. Виделина, свети на праведни. И веселие за унези, които се справи сърца. Днес е ден за свобода. И аз си бях написала неща, които да се молим, ако някой все още не се молил в началото, можем да станем и да се молим за духовна, икономическа, физическа, емоционална, сексуална, етническа, геополитическа дори свобода. Защото вярвам, че се нуждаем от тези неща. Ако някой не знае какво значи геополитическа, да се съобразяваме с географията си, къде сме и каква е политиката ни, защо сме тук и да спрем да казваме и тук, ние сме българи, тук при нас все си е така. Не! Бог има свобода за България. Бог има свобода за твоето здраве. Бог има свобода от страх, от смърт, от всяко едно от тия неща. Днес е ден за свобода. И макар, че в началото се молихме, докато говорихме сега, Бог е докоснал сърцето на някого и му е показал, че има нужда от свобода в някаква област. Нека да се молим за него. Но преди това, ако Бог е показал на някого, че има осъждение към друг човек или дори към Бог, аз трябваше да се справя с това. На мен беше много трудно да приема. Защо Бог допусна, след като ходех на църква, след като вярвах в него, върших неща за него, защо допусна на мен това да ми се случи? Да простя на Бог, че е допуснал това да ми се случи. И ако има осъждение към този или онзи, даже и към сутеньорите и към сводниците, ние сме признани да се молим за тях. И повярвайте ми, молим се огнено.
Ангел Господен да ги гони, мира да не си намерят, докато не се покаят и не се обърнат от пътищата си. След това да ги благославя и да ги прави каквото иска и да ги използва за Негова слава. Ама преди това да ги доведе до състояние, в което толкова да им е зле, че да трябва да извикат за прошка към Господа. Заради кървовите пари, които правят. Така се молим и за абортите. От утре пък започва седмицата на живота до 25-ти за борбата за живот против абортите. Така се молим за всяко едно нещо. Да, Библията казва да се молим за враговете си. Но не мога да се моля Господ да ги пази и да ги закриля и да ги обича, докато не се обърнат от пътищата си. Това обаче не значи, че трябва да имам огорчение и осъждение. Разбирате ли разликата в сърцето си? Защото възможно е просто отидеш на кандидатства за работа. Знаем за много такива случаи. И слава Богу, че се молим. И слава Богу, че има хора, които са внимателни, че не попадат на такива места и могат да докладват и да видят. Но колко често невинен човек подава си молбата за интервю за работа и се оказва оплетен в мрежите на такава клетка. Хайде да се изправим и да поискаме прошка за това, че сме осъждали, за това, че сме казвали, ами като е такава, или ми той като е такъв, ми да е внимавала, да е била по-умна и разумна. Боже, благодарим Ти. Помогни ни днес да бъдем глас. Помогни ни да извикаме за онези, които не могат да извикат за себе си. Но преди това изчисти сърцата ни. Молим се против всяко осъждение. Нека да падне от сърцата ни всяка ненавист, всяко лошо отношение. Молим се, Господи, да сме свободни от огорчение, от ненавист, от злоба, от осъждане, от сравняване. Боже, молим Ти, изчисти сърцата ни. И се молим, Господи, да ни освободиш от всяко едно от тези неща. И да ни направиш да сме онези, които ще отидат и ще помогнат на всеки да достигне съдбата си. На всеки да изпълни призива, който имаш за живота. Моля Те, Господи, молим се за свободата си, нашата лична свобода. Защото заради свободата Ти ни направи свободни. И онзи, когато Синът освободи, е наистина свободен. И се молим, Господи, това слово да стане реално в живота на всеки един, че там, където Синът се докосне, там, където Господният Дух дойде, е винаги свобода и винаги веселие. Благодарим Ти, Боже, че там, където е Духът на Бога, има свобода, че там, където е Духът на Бога, има изцеление. Благодаря Ти за това, че си помазал всеки един от християнска църква Сион да благовества на кротките. Изпратил си ни, за да превържем сърце съкрушените, да прогласим освобождение на пленниците и отваряне затвора на вързаните, да прогласим годината на благоволението Господне и денят на въздаянието от нашия Бог, да утешим всички наскърбени, без значение от какво е дошла скръбта им, да се погрижим за наскърбените в нашия град. И Боже, Ти да им дадеш венец вместо пепел. Ти ги помажи с миро на радост вместо с плача. Дай им облекло на хваление вместо унилия и пречупен дух, за да бъдат дървета на правда заедно с нас, насадени в градината на Господа, за да можеш Ти да се прославяш. Молим се, Господи, да отидем и да изпълним заповедта, кой ще отиде за нас и кого да изпратим. Помогни ни днес да Ти кажем, ето ме, Боже, изпрати мене. Амен. Има ли някой, който иска да се моли за него? Да бъде свободен от каквото и да е? Дали е дух на страх? Дали е притеснение? Дали е нещо, от което сте се мислили, че ще загубите ваш близък? Или каквото и да е? Нещо, което Бог ви е показвал сега и не сте свободни? Нещо, с което сте си идвали така, както ние имахме тежести на краката си и отвън не ли чака? Ще изключим микрофоните, ще спрем записа. Няма, не е нещо, което искаме сега да покажем на целия свят. Но искаме да се молим. Не искаме никой да си тръгва, носейки товара със себе си.